Жените са по-ниско платени от мъжете, включително за равен труд. Голяма част от феминистите на Запад поставят като изключителен проблем за равенството това, че държавата плаща майчинство. Според тях това е антифеминистко. Проблемите на трудещите се жени не са същите като проблемите на жените от буржуазията. Основният въпрос по-скоро би трябвало да бъде социално-класовия, отколкото етническия, половия. Тези въпроси трябва да се разглеждат през призмата на класовата структура на обществото. Марксизма възприема, че патриархата възниква вследствие на наличието на частна собственост. Тоест, изчезването на патриархата е възможно само когато изчезне частната собственост. Отживее означава да се променят социално-класовите отношения в дадено общество. Тоест да няма причина някой да бъде потиснат и експлоатиран. Ние по-скоро трябва да се концентрираме върху материалните условия, които създават тези предпоставки за тази двойна експлоатация на жените. В класово общество няма равенство. Има експлоатирани и експлоатиращи. Има потиснати и такива, които ги потискат и печелят от това нещо. Има хора, които въобще отричат половете или пък измислят допълнителни полове по различни съображения. Именно този феминизъм на чии класови интереси служи? Този феминизъм се стига до там, че противопоставя една част от работническата класа на друга част от работническата класа. Нали? Жените на мъжете, до което не е полезно в никакъв случай за борбата против капитализма. Не защото мъжете по природа са насилници, жените по природа са жертви или обратното. Някак си се сещам за Мадлин Олбрайт, тази хуманистка, виновна за бомбардировките на Югославия и смъртта на хиляди жени и деца. Защото дори жените да си изравнят положението с мъжете, да се огледаме какво е положението на средностатистическия мъж в България. Бедността е до голяма степен феминизирана. Да, жените са много по-потиснати спрямо мъжете и в България, но това не означава, че целта трябва да бъде всички да сме еднакво експлоатирани. Целта трябва да бъде експлоатация да няма. Здравейте, вие сте с втора част на епизод номер 6 от предаването «Какво да се прави». В първата част си говорихме за международните актуални въпроси, свързани с войната в Украйна. Може да го гледате и тази първа част. Втора част, понеже днес е 8 март, международния ден на жените, според някой празник, според някой повод за отстояване на права на жените. Това е една група от хора, която съставлява почти половината, може би повече, от половината от населението, включително и по-голямата част от работническата класа. Половината от работническата класа в България по света се състои от жени и ние няма как да отменим този въпрос, да го пренебрегнем. Това е въпрос, който засяга огромна част от хората, но може би трябва да започнем с това как се отбелязва днес. Има една тенденция още от късните години на социалистическия период в България, когато този ден се свързва основно с празник, подаряване на цветя, нали, казване на мили думи, благодарности към жените. Ден на майката. Ден на майката, ден на такъв по-скоро празничен и по-малко строго политически ден, какъвто е всъщност в оригинала. Малко хора знаят, че идеята за 8 март не е възникнала случайно и спонтанно, а има такова решение на Втория интернационал по инициатива на германската революционерка Клара Цеткин, която по-скоро няма да се спираме днес. Идеята ни е да обсъдиме въобще има ли женски въпрос в момента в България или с формалното българско законодателство, което така изравнява правата на мъжете и на жените. Този въпрос може да бъде смятан за приключен. Жените и мъжете вече имат равни права и това е един въпрос, който може да бъде оставен в историята. Това така ли е? Сега, може би този въпрос трябва да го разделим на две части. Първо, има ли женски въпрос в България? Второ, има ли общо женски въпрос в България? По отношение на правата на жените, да, формално, ролите са изравнени, макар че, и това винаги трябва да си имам предвид, те не могат да бъдат изравнени до край, именно заради различните биологични функции, които изпълняват двата пола. Когато една жена забременее, тя отпада от пазара на труда, т.е. тя без подкрепа от държавата и от обществото около нея не може да бъде с равни права с мъжа. Това значи, че тя получава някакви преференции като права. В този смисъл, нали, това е целта на равенството. В крайна сметка и преференция, за да има следващо поколение. Женски въпрос продължава да има и в следствие на това, че
тези формални права, макар оставяйки на хартия, се оказва, че на практика не се спазват. Знаем за много практики на работните места и това се повече се споделя устно, отколкото се пише, но има и достатъчно и писмена документация за жени, които са принуждавани, например, да попълват декларации, че няма да забременяват, докато са на трудов договор към дадена фирма. Има жени, които са принуждавани да подписват молбата си за напускане в деня на постъпване на дадено работно място, без дата, за да може тази молба да бъде приложена в момента, в който жената забременее, защото работодателят е длъжен по нашето законодателство да изплаща майчинство. И нашите работодатели. Разбира се, всеки един капиталистически работодател няма никакво желание да дава пари на работник. И всичко, което може да се спести като разход, се спестява. И в този смисъл жените много по-често изпадат в икономическа зависимост. Това не е явление само характерно за България, това е явление характерно за целия свят. Бедността е до голяма степен феминизирана. Тя е свързана именно с тези детеродни функции и че това, че жената и вследствие на това, че не може да отделя същото време за работа, особено в първите години, защото тъй като грижата за децата преобладаващо се пада върху жената в преобладаващата част от света с минимални изключения, тя не може да отделя същите часове за работен процес, съответно не е толкова ценен работник. Съответно тя заема длъжности, които са по-ниско платени. И този процес не е подминал България. Въпреки всички качествени изменения, които са постигнати в периода на социализма, тук може би е много важно да се каже какъв тип са тези изменения. Още от 1947 година има пакет от права, които демократична Западна Европа по същото време си мечтае да извоюва. Не става въпрос само за право на глас, пълно право на глас на жените на над 18 годишна възраст. Тук говорим за право на аборт, право на развод, право на майчинство, пазене на работно място, стимулиране на образованието, стимулиране на развитието. Именно за да може да се изравни това биологично неравенство, което изначално се предпоставя. И пак казвам, макар че формално тези неща съществуват и към днешна дата, ние виждаме, че на практика ги няма. Все повече жени отпадат от пазара на труда. Огледайте се около вас, разпитайте познатите си. Ще видите на една майка с две деца колко ѝ е трудно и как я изнудват на работното ѝ място, колко да ѝ плащат, за да не я изхвърлят оттам. Темата с жените и правата на жените обаче в днешно време е така силно експлоатирана от определени групи, либерални, буржуазно-либерални, ляво-либерални. Тоест има различни възгледи за това как би следвало да се, ако не разреши, то поне да се предприемат стъпки към разрешаването на този проблем. Като се стигат понякога до безумни такива ситуации, безумни твърдения, искания от страна на тези групи, включително искания държавата да се меси вътре в самото семейство, да се разпределя домакинския труд, който също да бъде по някакъв начин регулиран от външни за семейството структури. Стига се буквално до такива мъжемразни идеологии във връзка с този обективен проблем за правата на жените. Тоест, къде трябва да се сложи линията, докъде е само въпрос за спазване, за защита на правата на жените и на трудещи се за жени и въобще може да се говори за жените изобщо. И докъде се стига до такива идентичностен поглед, така наречена identity politics. Къде е границата между двете? Тук трябва да видим кой от какви позиции изхожда изначално и какво цели създадена теза. Чисто исторически, така наречените феминистки движения буквално от първия ден на съществуване се разделят на две групи. Впоследствие е много по-чено. Буквално от първия ден на съществуване. Такива, които се борят за правата на всички жени, т.е. под всички жени се разбират мнозинството от жените, които по това време са селянки и работнички, и такива, които се борят за правата на по-специалните жени. Т.е. жени, част от аристокрацията, част от буржуазната интелигенция. Говорим за 19 век, но до ден днешен това голямо разделение останало. И то предполага различен поглед върху решаването на този въпрос. Нали, ако специално навлезем в конкретиката на това, докъде трябва да се меси държавата в семейството, искам да отбележа, че голяма част от феминистите на Запад, по-конкретно американските феминистки организации 70-те години, 80-те години, 90-те години, включително към днешна дата, поставят като изключителен проблем за равенството това, че държавата плаща майчинство. Според тях това е антифеминистко.
защото не е равен правото. Тоест, проблемите на трудещите се жени и днес не са същите като проблемите на, да кажем, жените, произтичащи от буржуазията, жените в... Абсолютно нищо общо няма. Да. Това ни така малко една скоба ще направим. Сещам се, когато бяха преди известно време протестите в Съединените щати, свързани с правата на чернокожите, тогава имаш такава, живота на чернокожите има значение. Тогава същото нещо говорихме, че няма как всички там малцинствени расови групи в дадено общество да бъдат разглеждани по расов признак еднакво. Тоест има чернокожи, които живеят в гетата, те са жертва на систематична дискриминация от страна на полицията и са обстрелвани като някакви диви животни в определени райони на Съединените щати. И в крайна сметка имаше и президент. Има и президент чернокож на Съединените щати, който е също от тази общност. Тоест няма как по един и същи начин да стоят въпроса за едната и за другата група. И основният въпрос по-скоро би трябвало да бъде социално-класовия, отколкото етническия, половия. Тоест тези въпроси трябва да се разглеждат през призмата на класовата структура на обществото и това конкретните нейни представители в коя група попадат. Това е вярно, но също така трябва и да разбираме, пак казвам, разделението идеологически е ясно, че обслужва различни класови интереси, но чисто теоретично откъде проистича. Марксизма възприема, че патриархата възниква в следствие на наличието на частна собственост. Тоест, изчезването на патриархата като теория, като идеология, като традиция е възможно само когато изчезне частната собственост. Не преди това. То може да бъде потискан, регулиран, но да се намеси, както и ти казваш, държавата в семейството и да каже, ти ще ми изчините три пъти седмично, пък ти два пъти седмично. Това изглежда безумно. Това е някаква антиутопия. Трябва да отживее тая традиция. А да отживее означава да се променят социално-класовите отношения в дадено общество. Т.е. да няма причина някой да бъде потиснат и експлоатиран. Защото, сега казахме, жените са 50% от работническата класа. Жените са 50 плюс процента от човечеството по принцип. Също така. И те неминуемо се подлагат на двойна експлоатация. Значи, от една страна, ти цялостно, и това е глобална статистика, която в частност отговаря за България, в частност отговаря за Европейски съюз, но и в глобалния свят е по абсолютно същия начин. Жените са по-ниско платени от мъжете. Включително за равен труд. И това е статистика, която повторяваме по страни. Тоест, ние по-скоро трябва да се концентрираме върху материалните условия, които създават тези предпоставки за тази двойна експлоатация на жените, а не толкова да се бориме срещу последствията, нали, когато това трябва и когато не трябва. Когато говорим за равенство, от какъвто и да било вид равенство, нали, когато става въпрос за полово равенство, това е частен случай на общото равенство в обществото. В класово общество няма равенство. Има експлоатирани и експлоатиращи. Има потиснати и такива, които ги потискат и печелят от това нещо. Да, жените като тази част от потиснатите, пак отделяме преобладаващото мнозинството от жените, като тази част от потиснатите, те подлежат на двойна експлоатация вследствие на това, че главната тежест на домашния труд се пада върху тях. Това е факт. Но за да се преодолее това нещо, ти трябва да се бориш за цялостно равенство. Без цялостно равенство как да стане? Енгелс на едно място беше написал, че пролетарското искане за равенство се свежда до унищожаването на класите, а оттам нататък може да стига до всякакви безумия. Нали, в търсене някакви уравниловки, изравняване неща, които по принцип не са равни. Има хора, които въобще отричат половете или пък измислят допълнителни полове по различни съображения. Тоест, до голяма степен има такава тъмна сянка, може би не коректно термин, върху феминизма, точно заради тази трета вълна на феминизма, свързана с, нали, вадена от контекста, от цялостния социален контекст на женския въпрос и слагането му изцяло пред прожекторите. Това до голяма степен отговаря на въпроса именно този феминизъм, на чии класови интереси служи. След като вади мнозинството от работническата класа или поне половината от нея, я вади от борба за правата на работническата класа, да се бори за някакви друг тип права, които обобщават с нещо друго, които не са във връзка с работническата класа, очевидно не служи на интересите на работническата класа. Не само, значи този феминизъм се стига до там, че противопоставя една част от работническата класа на друга част от работническата класа, нали, жените на мъжете, което не е полезно в никакъв случай за борбата против капитализма. Няма как да бъде полезно. И въобще за здравословните отношения в обществото.
Тези отношения са нарушени по много линии. Там, където имаш икономическо неравенство, естествено, че психологически хората подхождат по изключително идиотски начин в дадени случаи. Виждаме, че последните 30 години има страхотен бум на домашно насилие. Нещо, тема, която въобще не е за подценяване, включително с много смъртни случаи. Особено последните 2 години има особено много случаи на домашно насилие. Вследствие на затварянето в къщи пък съвсем. Нали? Да. Всякакви противоречия в едно семейство се обострят до степен, в която се стига до тоест има такива обективни предпоставки да се случва това. А не защото, не защото мъжете по природа са насилници, жените по природа са жертви или обратното. Човешката природа е нещо много сложно. Аз съм много далеч от такива обобщения, че мъжете са такива или жените са такива. Не, понеже такива неща се приказват. Човек е такъв, какъвто е възпитан. Така е, но такива неща се приказват, нали, в общественото пространство. От представители на част от тези феминистки. Да, някак си се сещам за Мадлин Олбрайт, тази хуманистка, виновна за бомбардировките на Югославия и смъртта на хиляди жени и деца. Защото жените не обичат войната, както се твърди също така, и по принцип са много хуманно настроени. Ето, че има и жени, които не са. Явно не е това разделителната линия. А как би трябвало да бъде поставен днес въпроса? Тоест да се борим за равно заплащане, за равен труд, равни социални, политически, икономически права за мъжете и жените? Така, това са специфики на женския въпрос. Да, това има необходимост от такава борба, определено, но тази борба става безсмислена, ако не се води обща борба за унищожаване на класите, т.е. работническата класа да придобива общи права. Защото дори жените да си изравнят положението с мъжете, да се огледаме какво е положението на средностатистическия мъж в България. Това ли е нашата цел и стремеж? До тази мизерия да го добутаме. Да, жените са много по-потиснати спрямо мъжете и в България, но това не означава, че целта трябва да бъде всички да сме еднакво експлоатирани. Целта трябва да бъде експлоатация да няма. Само така може да има равенство. Да, не, тези възгледи безспорно са свързани с финансирането, които получават част от тези кръгове. До голяма степен подобни идеи не са плод на някакви конкретно специфични условия в България и развитието на мисълта, обществената мисъл. Те са привнесени отвън до голяма степен, да. До голяма степен са прекопирани от други държави, където може би в чуждестранния контекст имат някаква логика и закономерност, но принесени едно към едно от други държави в България, се стига до безумия като възгледи, позиции, разбиране какво означава феминизма и как трябва той да се развива. А от друга страна женско движение няма. Но има примери на жени, които активно се борят за отстояването на своите права и на работното място, и на много места. Трябва да споменем синдиката на българските медицински специалисти, който през последните няколко години развива активна дейност в това направление. Той се състои почти изцяло от жени, медицински специалисти, медицински сестри, физиотерапевти. Тоест такива примери има, но за сега те са по-скоро изключение. За сега са по-скоро хаотично възникващи, а не част от някаква обща тенденция. Но все пак може да видим първите начинки на такава борба, която може би ще се развие в перспектива, в големи мащаби. И това е необходимо за всяко едно общество, за да върви напред. Ако 50 плюс процент от неговото население не иска да се бори за по-добър живот, то няма път напред това общество. Така че пред жените стои много сериозна задача да започнат да отстояват интересите си, а да отстояват собствените интереси означава да отстояват интересите на мнозинството от хората в тази държава. Защото ние сме взаимосвързани. Не можем да съществуваме самостоятелно. В това отношение и мъжете не могат да се похвалят в България с особена политическа, обществена и синдикална активност по много въпроси. Нещо, за което ние насърчаваме във всеки наш епизод, хората да се активизират, да се интересуват това, какво се случва около тях, да се политизират, каквото, нали, ако приемем, че въобще може да има неполитично нещо в човешкото общество, което само по себе си е политическо общество, обществено. Аристотел казва, човек е зон политикон. Така че жени, мъже, политизирайте се, включвайте се в различни организации, групи, четете, интересувайте се от това в какъв свят живеете, какво ви заобикаля, кои са движещите сили в това общество и не се подлагайте автоматично по някакви лозунги, каквито може да чуете във връзка, включително и с днешния ден.
Да, включително имаше обявен протест за 8 март, жените против войната, нали така? Правилно ли помня? Има за 8 март, да, за днес. Да. Този протест е много интересен феномен, между другото, защото да, традиционно се смята, че жените са по-антивоенно настроени, което е до някъде отговаря наистина вследствие на това, че те като майки ценят повече живота и страдано родил се на този свят. Но не е Мадлин Олбрайт. Но не е Мадлин Олбрайт, например. И както и много други, далече не е само тя. Хилари Клинтон, се сещам на първо време. А те хем са такива супер феминистично настроени, хем са таки много военно настроени, такива като Хилари Клинтон. Би оказва се, че няма противоречи между двете неща. Между другото има и такава тенденция в американския феминизъм, че истинският феминизъм е жената да смачка всичко около себе си и всички около себе си, не просто мъжете, нали? Самостоятелно, индивидуално съществуване и да застане на върха на човешката пирамида. Има такава тенденция. Има и такава тенденция. И във връзка с този протест просто искам да отбележа, че това е... Щеше да бъде чудесно, ако имаше антивоенно женско движение, свързано с десетките войни последните 30 години, десетките войни по света, дали милиони жертви, особено сред цивилно население, оставаме чисто военната страна на конфликтите, но се оказва, че организациите, организиращи днешния протест, не са имали чувствителност по тази тема. Това не е било важно. Което не, е сочва, не са се присетили, че 8 години умират жени и деца. Първа част на предаването може да гледате. Да. Не са се поинтересували как се отразява войната в продължение на 8 години бомбардировки върху цивилно население над жените, а са се сетили как се отразява войната в продължение на седмица и половина война. Но това пак не е пак строго женски проблем. Именно, но много добре демонстрира как се използва тази тема. Винаги трябва да се замисляме, когато дадена теза се прокарва, какъв интерес стои зад нея, т.е. каква е крайната й цел. В случая виждаме, че има някаква наченка на феминистско движение, т.е. женско движение за права, на която крайната цел каква е? Жените имат права? Не, крайната цел е да кажем, Украина е държава, която ние трябва да отстояваме и по всякакъв начин, нали, да обезпечим нейната независимост и териториална цялост, както беше писано в една декларация. Хората са възмутени от войната и агресия, затова са решили спонтанно са се организирали в социалните мрежи, без да консултират с спонсорите от социал-демократическата партия на Германия. Де факто германската държава, която финансира това нещо. Да. Което е тема за друг разговор, ние много пъти сме обсъждали тази тема. Но за да приключим и с женския въпрос, какво като послание може да оставим на жените? Тоест, трябва ли това с цветята да се отрича радикално, да се... Нито една традиция, как може да отречеш една традиция радикално, която се възприема от населението? Той 8 март се е превърнал в традиция, това е истината. Но това не отменя революционния му характер и не би трябвало да го отменя. Напротив, 8 март е ден, в който ние трябва да заявим, че имаме за какво да се борим. Нищо не е постигнато, реално. Постигнато е много, разбира се, но има още много какво да се постига. Не може да има равенство между половете, без да има каквото да било друго равенство между населението. Абсолютно невъзможно. Така че жени, борец, и от нас зависи. Равенството не означава зорлен 50-50% да са в на всички места мъже и жени. Както някой хора правил. Примерно, добре, в днешното народно събрание мъжете са еди колко си, пък жените са еди колко си. Дайте да направим зорлен мъжете равен брой на жени. Тоест, това е изключителен формализъм. Това също не би разрешило... Не, ни най-малко, даже би го задълбочило, защото биха попаднали неподходящи хора, да речем, за дадена длъжност и би се превърнало това в повод да си кажем, ето има някакъв по-неподходящ пол за дадена дейност, да речем политика, което не е вярно и не отговаря. Напротив, тези неща започват в училище. Слава Богу, ние все още имаме едно нормално образование, в което жените се стимулират да учат. Което не е характерно, но в много страни, включително и в западни страни. Ми от две години... Но у нас още е част от нашата. От две години много не се стимулират и мъжете, и жените да учат. Това е общата тенденция. Въобще е на западане на образованието, но поне е по-равно. Заедно западаме. Добре, ако можем така да приключим. Жени, борете се. Мъже, борете се. За своите права, трудови, социални, политически. Мислете. Бъдете критични към това, което ви се представя от средствата за масова информация, от разни НПО организации, така че пътя е единствено в борбата за по-доброто бъдеще. И така можем да приключим.